И здравейте хора, аз съм Кракер БГ и днес игра Team Fortress 2 с точно снайпера. Това е моя снайпер, плюс 15% демидж. Буркана ми спитня, като ги оцела, те стават жълти с този буркан, като ги оцела, те стават жълти и се нанапа един хит. И това е сутърми за мечки. Бум. Така. И дали... Бум! Хедшот, момче! Баси, добре съм. Така. Не съм играл много с него. Просто исках да видя. Просто исках да видя дали съм добър. Оп! Буркан спитня. Целех ли го? Не. Добре ще. Оп. Скалче. Скалче ми. What the fuck, човек! Направо си полетях от тоя. Както виждате, не съм играл. Започнахме нова игра и веднага почнах. Добре, как? Много съм жал, той ми е позволил да играя тази игра. Оцели го, моля, оцели го. Еба си сакатия, той се струва. Така, къде си? Добре, няма. Хедшот, момче! Кой е следващия? Аре, бе. Къде сте, бе? Аре, бе. Що никой няма? Оплашиха се от точно снайпера. Тук има някой. Но там няма никой. Да минеме. Леко. Шит, не може да го цел, шит! И станах на ледена висока от Спайчо. Така. Този тук се опитва да прави нещо, ама не му се получава с този снайпер. Добре, превзехме точката. Да убием тая игра. Добре, 2 секунди до респаун. Една. Добре. Сега се постарая да не умирам. Здравей! Щупих камбата на това просто. Има някакъв жак снайпер, който няма да го вземам. Там има един огнефъргач, който не ме интересува. И ще чакам. Сега просто ще чакам като някой излегне. И... Шит! Бум! И така се прави асист. Буркан пикня и някой друг го убива. Тук има хелт, взимам я. Не! Фърлих се от вас из скалата. Аха. Това са някаква картечница. Омага, не може уж. Да не коментирам играта на другите хора, защото съм същия. Да видим. Точно снайпер е тук. Надявам се да се чуем добре. Звука на играта съм го намалил, така че да се чуя играта и аз също да се чуем. Бам, всичко. Чакай. Ела, бе! О, момче, баси доброто. Бум, да ги струтиме тия неща. Shit, you fell. Yes! Тък му взехме това, точката и... Аре, що никой няма. Бум! Shit. Не мога да го видя, шит. Не мога да говорим нещо, не можем да се бием даже. Така. Клипа няма да е много дълъг. Сигурно ще изиграем още един раунд и това ще. Защото като гледам това май ще бием
И респаун сега. Да, съм медиум, момче. Лате. Шит, и малко. И още на 30 секунди и ще победиме. Дай Боже, победиме. Добре, това си е от нашите стойове. Добре, ти си истински спай. Опа! Щит! Бягай! Хеките, цяла съм! Бягам. Моля те. Yes! Виктори сме. Най-хубавото нещо. Ела, бе! Ела, так кръцна, бе! Ела, бе! Еш! Най-сетне. Така. Това сатър е можело нещо. Последния кил беше мой, супер. Добре, ще изиграем още една вратка и просто това ще клипа. Подвъртка, разбирайте. Още един рунд. Ела. Ти ще дойдеш. Не, няма да дойде. Видя точно снайпера и се отказа. What the fuck? Добро утро. Бегай. Избягахме му на този хеви. Така сега аз малко ще ги потроля. Не, няма. Така. Чакай. Бам! Ей, шит, не можах. Не можах да го пребия. С един хит. Оу, момче! Бум! Неточен си. Шит, някой ма цели. Добре, че беше зад гърба ми, че иначе щях да пречокам. Щях го смеля направо. Кам. Какъв този проблем? Бум! Във въздуха, момче, баси добре съм. Тук бум. И бягам, защото идва още един там. Кой мисли, бе? Изчаквам. Не можах го цел, май. О, той просто го на място го служи. Шит! Фак! Шит! Не можах. О, момче! Това беше хедшот просто. Добре, бе, аре, няма ли някакви такови? Ела, бе! Бум! What? Бум! Майка! Добре, как можа да мълчали да ме фърли толкова назад? Добре, няма значение. 10 кила, 9 умирания, нов рекорд. Добре, сега стягам. Просто стягам вече и направо не знам какво ще ги направя. Така, не знам на къде води това. Ебасам. Къде ме доведе? Ти си дона мъша, шит! Та матрона! What the fuck? Тот матрона много жестоко. Моля те, убий ме, къде си? Yes, добре, убий ме. Леле, мале, толкова колко гадно ни трона, просто... добре, че имаше някой да ни убие. Леле. Както виждате самата игра, може и от вашия отбор да ви трова постоянно. Това е лошо, трябва да се чупи. Така, качваме се по пътя на Валхала. Чакаме, няма никой.
Бум, качвам се на това. Бум. Какви джъмпове правя. И сега само да дойде някой. Айде, излезте. What the fuck? Някой ма гърми. Помощ. Бум! Така, айде. What the fuck? Ще умра. Някой има цели и не знам кой е. What the fuck? За малко. О, мен ми трябва хелта, тук има. Чудесата. О, момче, нямам равен просто. Поеми си. Още един. Кой е следващия? Явно съм аз. Аз съм. Поеми си. Да, аз бях следващия. Аха. Трябва много сме едно. Май ще ни битят тая игра, както гледам таймера. Пътя на Валхала. И сега гледайте най-добрия джумп. Баси. What? Тос как се е качил там, бе? О, мале, то как ще го тролна. То как ще го тролна сега, просто как ще го тролна. От тук виждали се. Но тук не се вижда добре, ще се кача отгоре, ще го... Оцело. What the fuck? What the fuck? Добре хора, мисля това да е за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал как играя с този снайпера. Аз бях Кракер БГ и чао!